приятели, аз съм Велико и днес ще ви покажа как си направите огън от такава тел. Домакинска тел, може каквато и да е тел. Така. И памук, но обаче не съм си приготвил памук. И 9 волтова батерия. Ето пишете, виждате 9 волта. Каквато и да е. Но обаче трябва да е с такива две връхчета. Добре, сега идвам само да взема памук, естествено. Така хора, върнах се с памук. Да, и вижте, сега само ще ви демонстрирам как да го направите. Тя отиват настрани. Така, ето. Виждате, просто дори от страна само с един докос. Ето, вижте, няма да го докосвам, изобщо няма да го докопа. Ето, изобщо няма да го докосвам. Фак. Добре, дай с докос само трябва. Ма вижте как само хубаво, то не гори. Това се изкрие, ето. Нищо не става. Докосвам си пръст. Ето, пипам ги. Държа го, размятам си го. Нищо не става. Ето, докосвам го пак 1000 пъти. Ма то винаги ще гори. Не винаги, обаче, то, нали се случва, това е тел. И, да, хора, мисля сега да ви демонстрирам как точно трябва да го направите. Това отива на страна. Оставяме си го на страна. Ето, слагаме 2. Аз съм си изрешил 2. Може и 1, може и 1005. Ето, вижте. Сега палиме само едната. Штрак, само я докосваме. Виждате, докосваме ги и слагаме малко от памук. Ето. Вижте само как гори. Ето. Още малко памучици. И още. Гледайте само. Само гледайте и не вярвайте на очите си по дяволите. Хора, аз никога не съм вярвал, че има такива неща. Опа, изчакайте само. Трябва да го сложа тук. Това можете да си направите всякакви готини експерименти с тия работи. Аз не съм вярвал, че има такива готини нещица. Но обаче ето, вече вярвам. Защото го видях със собствените си очи. Да,